баща ми е разказал, аз не си спомням, но когато съм била на 5-6 годинки, след като съм го гледала, как танцува той върху жаравата, аз съм му казала: тата, и аз ще стана нестинар като тебе. На което той е откликнал, нали, с добро намерение, казва: когато пораснеш, тогава има време. Аз знаела съм си, винаги съм си знаела, честно казвам, че ще стана нестинарка. И преди няколко години отидахме в село Струмяни и там играх, почувствах се готова, казах си: искам да влезна. Просто искам да влезна, искам да играя. Пред природата всички сме преходни, за малко на този свят. Нямаме право да я вредим. Затова природните стихии наказват човечеството. Тогава ние хората сме безсилни пред природните закони и търсим начин да изкупим греховете си. Свещеният кръг нестинарите са посредниците между земните грешници и небесния свят, от който молят за прошка. Те показват пред боговете своето смирение и излизат пречистени и невредими благодарение на вярата. Пречистващата сила на огъня, на водата, на вятъра – това са трите стихии. Огънят изгаря всички болести. Огънят е символът на ново начало. Магическият кръг, който е символ на единението, на целостта, на безкрайността. Той няма начало, няма край. И след като почна да танцувам върху жаравата, живота ми малко се промени. Стана малко по-натоварено ежедневието, защото започнаха участия. По някое време натежава, смисъл, малко съм изтощена, но съм много иззаредена с енергия от огъня, защото той много зарежда. Преди това вече бях кандидатствала в хореографско училище с балет. Отидах да живея на общежитие. И сега и до ден днешен продължавам да съм си на общежитие, заедно с моите приятели и хора от моя клас. В трети клас имахме подготвителни курсове за влизане в наше училище. Спомням си, че всички бяхме много малки, бяхме много стресирани. Аз лично до тогава не се бях занимавала с балет. До тогава винаги съм играла народни танци и изведнъж попаднах в една среда, в която всички са с обърнатите кръчета, с кръченцата, шаговете и просто много по-различно нещо. Бях малко така в много голям шаш, ама беше забавно. И влезнах, приехме в училището и оттам започнах да изучавам балета. Всяка година имаме концерти, имаме годишни концерти, коледни концерти, показваме това, което сме изработили през годината. И така, общо взето, лятото ми е изпълнено с ангажименти, с нестинарството. Натовареничко си е трудничко. Зимата по-малко играеме, заради самото време. По-нататък вече март, април, май, тогава се започва пак да се играе. Цяло лято играеме. Вярва се, че нестинарството е езически обичай на малко повече от 5000 години, когато българското племе Боро идва при древните траки. Племето донася този ритуал и остава при траките. Той се съхранява благодарение на свети Константин и Елена в 313 година, когато християнството се въвежда като официална религия. Император Константин получава видение кръст в небето, който гори и разбира, че с религията и вярата ще победи римляните, с които воюва по това време. Като признателност, владетелят остава нестинарския ритуал под закрилата на църквата с Миланския едикт през 325 година на Вселенски събор. Затова и в магическия кръг от жарава се преплитат християнски и езически символи. Символът, който се изписва първо в този кръг, е кръстът. В езичеството той е символ на Бог Слънце, на светлата част, доброто, а в християнството символ на спасението. След това са звездите, символът на щастието, и луната, целостта, безграничието. Когато се изпишат тези знаци в жърта, едва тогава се влиза в магическия кръг. Защото благодарение на тези символи Константин е проумял силата на нестинарството. Нестинарството в мен промени най-вече съзнанието ми. Почнах да мисля по по-различен начин относно всяко едно нещо. Просто всяко едно нещо. Неща, които не съм обръщала внимание, на които не съм обръщала внимание, те са били примерно важни. Вече ги обръщам внимание. Помага ми да се справям дори и с трудностите. Опитвала съм се да обясня какво е нестинарството на моите приятели и приятелки. Някои го възприемат, някои не съвсем. Сложно е да обясниш нещо подобно. Дори с думи, на който и да е било, е сложно да го обясниш. Не можеш да се обясни.
Ами ние първоначално не знаехме, поне аз не знаех. И я приех като Мария. Тя ми каза, всъщност, аз не знаех. Тя се занимава с това мисля, че около 3 години. Аз я познавам от преди това. И мисля, че тя не е различен човек, нали? Като я погледнеш отстрани, когато тя започва ритуала с иконата и самата музика и някакси вътрешно така настръхваш. Много е красиво изживяването и тя сякаш не е тя, когато играе. Сякаш някакъв друг човек играе, се едно, че нещо става. Мисля, тя като почва да стане снярка, тя не е различен човек. Защото когато тя почва да танцува, тя изпада в нещо като моментен транс, докато играе. Иначе след това си е абсолютно същата. Няма такова. Мисля, че е много красиво целият ритуал с разпръскването на жаравата и всичко е много красиво. Трябва да се види. Повече хора трябва да гледат. Това не е нещо, с което се сблъскам всеки ден. И определено точно това е интересното в Мария. Точно това е нещото, което искам да видя. Все още не съм видяла, но това е, както казаха приятелите ми, безотговорността и, но иначе надявам се в най-скоро време да го видя. Ми е много интересно. Аз винаги разказвам за това в детската градина, когато имахме концерт, народни танци, всички ни накараха да обуем цървули. Нас ужасно много ни беше срам от тия цървули. Не знам защо бяхме малки, а тя на концерта се появи с гуменки. И всички я мразихме и носеше питката. И наистина голяма завист беше тогава от наша страна. Много пъти, когато сънувам, се събуждам и знам какво ще ми се случи през деня. Знам с кое трябва да внимавам, как трябва да постъпа. И вътрешно ми се подсказва. И винаги, когато ще се случи нещо неприятно, имам си едно такова усещане. Почва като че ли да ме боли главата, едно такова напрегнато ми е, много напрегнато. При баща ми същия случай. Примерно, случи ни се преди няколко години катастрофирахме. Имаме една икона, която седи отпред на таблото на колата и няма как да падне. И както си караме, както си се возиме, изведнъж иконата пада в краката на тата. Обаче по много странен начин падна. Ако я бутнеш, не може да падне по този начин. И той само предупреди, нещо ще стане, внимавай. И наистина и стана. 5 минути по-късно ни удариха. Както съм станал нестинар, аз всяка вечер сънувам. Имам видения. Научих се с годините да ги анализирам. И за нея ми се дадоха много ясни знаци, че тя трябва да влезе с мене в огъня. За мен това е... Ако не го правя, ако не влезна в огъня, не се чувствам пълноценен човек. За мен огъня е... Чрез него се изгаря лошото. Чрез него се изгаря всичко лошо. И извисява се нагоре. Чрез огъня. Като гори самите пламъци, които са нагоре, извисяват нагоре към небето, към по-доброто. Всеки човек има добро в себе си, но не всеки може да го показва. Всеки има добро в него, на всеки един човек. Повечето хора гледат много скептично на това, което правиме, гледат на нас като някакви луди. Така ни казват. Има някои, които разбират това, което правиме, които се интересуват и наистина се вижда, че с интерес и с някакво почитание гледат на нас. Но има и хора, които наистина гледат с много скептицизъм. Нестинарството за мен е по-важното. За мен е по-важното. Аз съм израснала с това, как гледам баща си. Сега съм нестинарка и ще продължавам и винаги ще бъда нестинарка. Балета не е така. Балета го уча, да, след време може да стана балерина, но нестинарството е по-нагоре. Всеки път, като влизаш в огъня, все едно влизаш за първи път. Всеки път има я тръпката. Всеки път, когато преди да стана да играя, пожелавам си така, мисля си, чрез играта си, на хората да им се лошото, негативната енергия по някакъв начин да изчезне, да остане само позитивното, да са живи и здрави и да им върват нещата без много проблеми. Имахме на морето един случай, когато ние играехме и когато свършихме да играем, дойде един човек при нас
и ни казва, и аз мога да мина през огъня, и аз мога да бъда нестинар. Сега ще мина и ще видите. Ние казахме, добре, заповядай, нали, мини, но препоръчваме да не влизаш. Той не ни послуша, влезна в огъня и 2 часа по-късно не можеше да ходи. Беше изгорил целия. Това беше от това, че той на нас не ни вярва. Не всеки може да мине през огъня. Може да се мине. Само е така да се мине, но това не те прави нестинар. Можеш да минеш, някои се изгарят, някои не се изгарят, но когато не вярват в нас, когато наистина гледат скептично на нас, се изгарят повечето пъти, когато са минавали хора през огъня. Всеки празник на снарите на 21 май идваме тук, носиме си и една пита, пречистваме я, къпаме иконата. Това свещено място е от моя дядо, ми го е казал. То е много известно така в околията и въобще в Северна България. Така че тук хората идват, освен да се пречистят, да се заредат и да пият една истинска жива вода. Ето този бук тук, който е. Той е на минимум на 200 години. А ние сме на няколко. За малко сме тук, а той си е тук и седи и ни чака. Въпрос е да го откриеш. Да го видиш. Да. Да ти даде Господ очи да го видиш. Това е фантастично място. Тук си откъснат от всичко. Тук просто си откъснат. Сам си с водата и с природата. Когато застана пред огъня и държа иконата в ръце, изведнъж просто всичко изчезва. Не мисля за проблемите, които съм имала и така. Просто си изключвам от съзнанието всичко. С много голямо като страхопочитание ни възприемат. Дори когато дойдат при нас, ни питат удобно ли е да ви попитам нещо или такова. Нали? Българските туристи и те така, но те са малко като така невярващи. Малко по-така гледат лошо на нещата. Въпреки, че нещо, което ме е останало в съзнанието е как един ден след като свършихме нашето участие и веднага след огъня дойде една жена при мен с 2 дечица. И ме каза, извинявайте, може ли само да ви фана за ръката, защото съм чувала и знам, че когато се докоснеш до нестинар, ще ти върви. И на мен това ми остана е така в съзнанието като един много приятен спомен. Защото има хора, които гледат на нас с усмивка и с доверие. Този ритуал се е играл по нашите земи още преди да съществува българската държава. Играе се, защото в природата е проектирано да има светлина и тъмнина, и добро и зло. Защото ако няма зло, няма как да разпознаваш и оценяваш доброто.